буква С. Буква С е за стол, слон, сърце и сок. Кой е вашия любим сок за пиене? Докато ми разказвате, аз ще направя буква С от пластелин. Аз много обичам доматен сок, но той е по-скоро солен, а от сладките сокове май всички ги обичам. И от ягода, и от банан, и от портокал. Сокът от портокал е много полезен, защото има много витамини. И ако искаме да сме здрави, трябва да пием сок от портокал. Но във всички плодове всъщност има много витамини и винаги е добре да хапваме или пиваме сокове от тях. Само че истински сокове, а не от кутийка. Нали? Аз също много обичам и сок от моркови. Мисля, че вече казах за това в едно друго видео. Буква С от син пластелин. Готово. А сега да я напишем. Добре, че имам с какво да изтрия, когато объркам. Ето така. Буква С е като половин кръгче. Все едно е половината на буква О. Предметите за буква С са слънце, слънце и сол. Ето го нашето топло, усмихнато слънце. А сега да намерим и ето тази солница е пълна с сол, с която може да си посолим яденето. Сол и слънце за буква С. Готови сме!